Кой си имаш пакка? Кой си имаш пакка? Георги уискито. Кой си имаш пакка? Оле, тук Иван е цяла вечер като такъв май. Как се вика цел? Някакъв журналист да го е. Гошо, писна ми, бе, човек. Обада аз на 112. Гошо, ще заръбвам какво и ти ги Кой вика? Видео? Кадо с фото е. Да, бе, вижте на какво прилича. Ще го пеем ли Happy Birthday? Ще опеем ли Да, там. Сега си там, мамче, бе. Сега си ще пеем. Кой ще пее? Аз не мога да пея. Не е на хубаво. Колкото мога да пея. Айде, виж, ще търсиш. Така? Или така? Е така. Гошо, хиждата няма, бе. Кога няма? Сега ще гасиш. Поздравей, честит рожден ден, ръка так. Ма не, е така да като той. Пожелай си. Ще падне, няма да падне, аз ще издухам. Пожелай си нещо. Силно. Това нали го спрях колко пуснах това, бе? Дали ще е близнаци или тризнаци? Аз съм казал, че искам жена, това бе. Жена имаш ли? Жена, момиче и момче. Ай, пейте се. Жена, момиче и момче. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Свети, Пожелай ли? Желай ли си, бебенце? Извинявам се за дали. Надявам се да видите сама усмех. Къде бе, колеш? но ви трябва сега, която точно се няма да се легна, май. Ще? Ще стръкне ли хора? Какво прави се? Не прикак се, и не. Не прикак се. Някой трябва да е надолу, да видя къде да отбивам. Ай ти давай ти я да се спускам. Трябва да се върнам. Там надолу къде да отбивам. Само дето. Чакай! О, стига бе! О! Мале! О! Бутам до долу. Да. Ама давай, латка. Направо заболях, пак гъзъкът му более. Направо не мога. Само човек има по-голяма скорост, май. Ти си взема картон. Двама човека по-голяма тежест има по-голяма Хлебче ли скорост. правим? Не, това зависи колко е голям. Сядай тук, не бе. Не, няма Прали, двамата са пуснали. Двамата заедно. Прали ги те, ела тук. Ела тук, намераш чашата, майко. Сега се пуснаха. Ела тук. Ела тук. Але. Не надолу, бе. Няма как да
Снимай, бе! Айде, Чито! Снимай, Мими. Това се бави. Иване, аз не можеш 2 минути съм да го знал. Нали толкова искаш да се пуснеш? Ай, пускай се да снимам, бе! Колкото по-голяма тежест, толкова по-бързо. Давай, давай, пускай се! Остави тази чаша и се... Мими, слез малко по-надолу. Айде, аз съм след! Мира, не сте ли повече? Ама виж каква вълни има. Много са гадни. Не. Няма, не, бе. Много яко. Само трябва да няма Аре, купат, Ванко. защото... Аре, спускайте се. Манчо, айде бе. Знаеш това, ако спираш до колата долу. Тенката да не е сигнал. Утинка стана да не се чу... Чакай, идо! Ама нещо не може да му потъчи, бе. Оле, чашки! Ай, Георги, аз ще прескоча. И аз паднах. О, то път. Баясно. Спирай, че! Ама ако се излъска пътеката. Как се прибираме? Охо, виж чека буца. Кой се прибира, бе? Къде ме това? Къде ме чантата? Де ти я взех? Те сме взели чантата. Я търсете чанта Къде ме долу. чантата? Чанта. Чантата. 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 Чантата! Къде ме чантата, бе? Ей, някой не го е от рубата, Митко. Тя сте му тега. Ама трябваше... Помня. Другия оператор, Мимчо. Коста? Еми да. Аз съм само осветлението, бе. Другия оператор и той. Дали? Трябва да се пускаме с теб, бяй. Няма. Махни се така. Махни се така. Чашки къде ми са? Прижор. Тя как тук моята труба пред нея? Значи ли сте мерила изгубната Да, труба? ние се пускахме с твоята. Тя е на Митко тая твоята. А ние с твоята пускахме. И с твоята да Не, трябва да има 3 труби. То се е на Митко. Идете в тебе е на Митко. Те два съм първи сега. Ай, се толкова, че му заболя китара. Така ли? А? Ще качваме ли? Да, сета. А то най-интересното ти... Стига толкова. Заболяма китарата, бе. Що? Не знам що. Защото спуска с главата надолу, що? Ама то знаеш как Аз ръби? спусках с Пак главата много надолу и адреналин. си ударих десният шак, май. Не, ето тук отпред има една бабуна. Да, ето отпред имаш една бабуна и тъшака ми с една на пастет, май. Да си пусим по още път поне, бе. Не, сета. Още път поне. Не, сета. Един път. Аре, ще ма Пусни се, айде. Ама Пусни един се. път, бе. Искаш ли? Няма още после. Що няма? Един път е най-тато падна назад. Не по средата. Не ми ще ме бутнеш. Значи падам.
Обичам те, Минки. Обичам те, Ванчин. Много удобно, че няма светлина, ако имаш светлина. Ето, виж, ето тук малко ми работи. Много тъмно. Не, Вани, ние ветрове ще се паснали. Да. Последния път най-яко. Аз знаех, че моята турба. Хули къде има? Ева се пусни. Бакук. Сядай. Бакук, бе. Бакук, ще качем YouTube, бе, ей! Айде, вече да вземем фотоапарата, свечи. Само ти ли се пусна, Не, боля ме хуя, не аз пускам, бе. двамата се Ти пуснем, бе. от си се пусна така. Кажеш, къде да се пусне, какво ще Аз стане? пускам, бе. Бе, не иска сега, и аз. Някой да снимаш по-лекари. Тя се пуснем, а? Ай! Какво стана? Настрале! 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 Ай! Те страх светото да сменеш на автомобил. Не, аз не аз пускам, бе. Не, аз пускам. Айде, двамата. Ама не Еви дей чашите, еви свечи. чашите. Е така, виж. Еви чашите. Виж, Снимам чашите. виж. Е така, не дей снима. Айде, аз пуснем двамата. Добре, ай, спирам финера. Спирай, да. Ай. Спирам финера, как ще се пуснеш? Двамата се пуснем. Вече нищо не се вижда. Двамата ли? Ай. Ти си. А ти усети. Ето нейлон. Ама ето кое е. Махни финера. Ай, двамата се пустим, бе, като Ай. Ама не, чакай. Махам финерите. Ай, махай, ай. Аз не аз пускам, бе. Зад мен седиш. Ти уси. Зад мен. Не. Аре, пусни се, бе! А ти уси, виж има котка, виж котка. Леко чашчите. Някъде пута, бе. Те и двамата не е интересно, бе. Абе, ти не можеш да се представляш. Защото съм дълъг. Зато е. Някой по-къс да застане Оле, пред. гледай. Ооо. Семичек. Чакай, че ще падна. Семичек се пускам. Тъмното. Като спрятам ще дари. Ванчо, кой бе ми? Чакай, такова. Опа. Това ще се пусне. Моля те, толкова къла. Моля те, толкова къла. Ти можеш ли да ти е толкова къла? Все едно да стоиш пред комата и да й кажеш не! Чакай! Бягай! Застанала пред мен и вика не! Къде не, бе? Мислех, че ще спреш. Как да спра като наврал? Дай да те хвана. Айде, бе. Айде.